cortado Kraft Simitri. Моля да аплодираме топло една атрактивна сурбакарска бабугерска и кукерска група, групата на втори квартал с ръководител Йончо Йончев. Тя се състои от около 100 участници, 35 от които деца и 15 жени. Бабугерската група на втори квартал Kraft Simitri тази година се представя самостоятелно на фестивала. Свещеници, до летари, до музиканти, до красиви кукенски костюми, добре дошли, пункта току-що роди, лекарите бързо я изнасят. Ело се ми да прелива по маса и своя прощава. Удрайте стрите! Don't